Ама той сега е четвъртия ден, то се знае. Сега това беше отзад, нали? Че аз съм слаба в памперсите. Да. Дупенце малко. Чакай. Така. Двинките кръчочените. Чакай малко. Застанете тук. Да ви снимаме всички. Чакай, пиле, чакай. Тук да не си рипкаш пъпченцето. Стой сега. Стой, миличка. Сега ще папкаш. Така ще ядеш. Така. Тия какви хубави пелени измислили, а ние работехме с едни тензухени, с едни бархетни ги умотвахме. Така. Тук бебчиката. Ох, менинка сладка. Ритънките. Ето ги. Чакай малко краченцето да мацнеме. Краченцата. Койната тук на краченцата. Нещо са и правили, не знаем какво е, така си я взе. Ваксина някаква. Ваксина някаква. Сигурно ваксина, да. Това не е ли лепенка? Лепенка, да, и нещо са и правили тук. Така не смееме да го махнем. Не, сигурно е ваксина, защото... 3 ваксини пишеше, да. Видях и голите крачета, в смисъл първо си я в болницата. И всичко е точно, няма. Гледай колко е крачонче. Ама ти е хубавичко. Хубавичко ти е, май. Сега ще хубавичка, бебичка. Я тук, явно само обърни главичката. Я тук да видиш. Опа! Усмихваме се. Прозявка, изплезване. Малко свежо бодрстване. Ти ако избягаш, кой ще кърми, не знам. Няма кой да се справи. На нас не ни отива. Вече. Това са работа. Тук бубалинча, че ти не си лесна много. Това е дълга, висока. Те са ритънки са и такива. Ритънките били къси, много дълъг крак. Какво направи така правилно? Ама верно, че къси бе. От комплекта за изписване много късички. Къси, да. Аз ще го падна от смях. Що? Стандартен комплект. Нашата много дълъг бедър. Тя иначе не е прекалено дълга. 50 см си е баш манекенски размер. Да. Обаче краката и са дълги. Айде не остана. Къде ще хапваме сега? Мари, само да почни, ако искаш от кашолите, защото аз лично ми обърках първия път копчетата. Че фатално, ама в един момент те почват да се подреждат така. Чакай сега. Нещо не мога да схвана кое на къде. Просто се обръща. Ма то е като чувалче такова. Така ли? От тук така? С копче. На този етап сме с гъщеризони. Така. По-нататък с Gucci, Versace и Saint Laurent и така нататък. Кръчето. Така ли? Пиве. Ще ги научим. Всички моди. Тези били бебешки гъщеризони. Точно така ще се таковат. Много е всичко маничко и бабачи нещо си върти ръцете и не може да... Така. Ето, закопчахме се. Намерихме си всички копчета, което е важно.